Благодаря ти за любезната покана да гостуваме в твоя дом. Само че когато идвахме насам и попитахме къде живее Китан Китанов, тук хората наоколо казаха: а, този секретаря на общината ли? Така ли искаш да те помнят хората? Като политик, като администратор или като политик, като художник? Добре дошли. Въпросът е много сложен. Той е много посочен. Трудно може да се отговори еднозначно. Според мен. Мисля, че всеки човек иска или примерно има намерение, поне в някакъв човешки план, с това, което ще успее да свърши през живота си, да го запомнят. Това е, може би, най-градивното, което ни обединява. Това прави живота ни обществено полезен. И... За човек като мен, който така се стреми да е повече християнин, аз винаги се съмнявам дали не достатъчно съм християнин, въпросът наистина е много труден. И не знам точно какво да кажа. Не? Мога да кажа примерно, че аз искам да бъда запомнен като художник, защото това е най-силно в мен. Просто е най-силно. Това е най-силната дарба, която имам от природата. Имам дарба, примерно, да създавам някаква организация, която мога детайлно да я създам, да я поддържам, да я развивам. И не ти се размина и това? Е, да. Не ми се размина, но лошото е, когато, примерно, няма кой да те цени. Е, това е, което, така, може би, най-много не липсва в сегашния жесток, много жесток живот. Даже искам да акцентирам, че живота, който живеем сега, е много жесток, много несправедлив. Липсва ценностна система. Това е най-страшното. Мисълта ми е тази, че все пак ти имаше една възможност във времето, когато беше в политиката, да се опитваш да променяш живота на хората към добро. Да. Успя ли все пак? Винаги, независимо от това къде се намирам, аз правя тотални опити. Просто впрягам всички сили. Но това не зависи от мен. Нашия мъдър народ е казал: на сила можеш да вземеш, на сила не можеш да дадеш. Какво, огорчен си от перничан? Или? Не съвсем. Просто от някои, които съм смятал, примерно, че ги познавам добре. А другите, речем това вече, както аз лично мисля, човешки живот е изпитание. Китан, малко хора в Перник знаят, че твоите творчески изяви започват в областта на театъра. Да. И че си работил с такива известни режисьори като Николай Георгиев и Леон Даниел. Да. Разкажи ни малко повече за този период от твоя живот. Някъде около 9-10 години, общо, примерно, съм се занимавал с театъра. В някои от тях, така в чисто професионален аспект. Аз съм бил на колко? На 15 години, когато имах възможност да стъпя на професионалната сцена. Имаше един конкурс и аз тогава показвах една много особена характерност, на базата на която спечелих място да влезна в театър. А с Николай Георгиев и с Леон Даниел... Не, с Леон Даниел той идваше... Примерно, така му беше приятно. Ние имахме една много силна трупа. В дома на Българо-съветската дружба беше. Да. Преди това аз работих в професионален театър. И бях в първия състав на Ловешкия драматичен театър. Обаче аз исках да влезна в Витис. Това ми беше като фикс идея. И се преместих в София. И
трябваше някъде да работя, защото трябва с нещо да се издържам. И се хванах на аерогарата. Бях авиомеханик известно време. А влезнах в трупата пак с конкурс при Николай Георгиев. И започнахме едни нови форми, експериментирахме просто нови форми. Той беше преди това доста време в Полша, в Варшава беше. За нас полската култура беше така като водеща в смисъла на освобождаването на духа. Това е един нов ренесанс. Въпреки, че ние имаме дълбоки корени по отношение на тази свобода на духа. Но много сме търпеливи и понякога той забравя, верно, че трябва да започне да се развива. И така правихме една пиеса, която беше свързана с така наречените рани на България. За мен историята е така един от най-любимите ми предмети и материя, която всеки, примерно, българин би трябвало да я познава, да проявява интерес. А тези, които се занимават с политика, абсолютно задължително. Китана, но ти представи през пролета в Културно-информационния център една изложба, която мина под мотото рефлексия. Сега отново тече твоя изложба в галерия Стълбата в София, рефлексия. Има ли някакво продължение и развитие, защото така тук и в твоя дом виждам картини, които някъде се доближават до картините, които по своя пластичен похват, по който са направени до картините, които видяхме в Китс. Има и нещо доста ново и по-различно, особено тази картина в центъра. Сега, понеже си говорихме за духовната светлина и за това, примерно, дали ние бихме могли да си представим какви са другите живи същества от някаква друга планета или, примерно, някакъв друг свят. Аз така мисля да го свържа, защото темата, по която работя, т.е. рефлексията, не е моментно явление в моето творчество. Рефлексията е един основен, така философски, може би, начин, по който, да речем, аз непрекъснато се връщам вътре в себе си. Нали, да търся и да видя дали наистина аз слагам нещо там, някакво богатство. Това е самоопознаване, самообогатяване, самоусъвършенстване. Човек се самоусъвършенства и, примерно, се опознава, докато е жив. Учи се, докато е жив.